Чуйте това! Видяха на един кокон, тя беше облечена бяло, врагостта кот на дяло. Погледна тя аз, усите ми се тя и веднага май, мой намек разбра. Сканах и оферта за среднощно кино, приятел ми е бейби, диджей Дино. После попитах я за нейното име. Докато и се взехме заедно ми беше гол, някаква пачка и се чувствах бог. Тя ме разуми точно за 2 дни, от нея чувах само инвестирах в нея стотици пари. Сетни се как щях да ги изпия, нали? С това лице и това красиво тяло, исках да се взея в едно цяло. Всеки час мислим за нея и точно за това аз тук ще ви пея. В един ден имах проблем и сега ще ви кажа какво стана с мен. Потърсваме тя по моя мобилен телефон. Ела бързо тук има страшен купон. Запали си качака и го ми завъртах след 2 минути. Аз ми стигнах при тях на купона. Имаше не само мъже. Попитах я какво става тук на бара. Не накара да остане си запали цигара. Аз седа в винки хора на бара. Навън кавалеше, купона си се чеше, а на нас да ми е особено. Когато я загледах аз в краката, получих сигнал да ги покрива и двата. Заведох я в другата стая и си с нея. Точно там да го направя, под завивките ме чакаше тя по-бельо. Легнах по нея на това легло и ако знаете какво да ти ме аз ви препера, това не беше това. С женски дрехи, гримирам ме, през цялото време съм бил с него.